Наричам го проект Хелиос – ротационен Уейв коридор. Общата теория на относителността, квантовата теория на полето, хипотетичен тунел през пространство-времето. Да започнем с въртенето. Екстремно въртене. Ефектът на лензитиринг-вящо се поле увлича пространство-времето. Ако завихрянето доближи скоростта на светлината по ръба, получавате вихър в пространство-времето по спираловидна геодезична линия. Представете си космическа движеща се пътека, но усукана. Сега частта с изкривяването. Алкубиере. Компресиране отпред, разширяване отзад. Хелиос. Динамичен спирален тунел. Стабилизиране на стените чрез ъглов момент и да намали нуждата от отрицателна енергия, която статичните уейв балони изискват. Квантовият лубрикант. Кондензат на Бозе-Айнщайн. При ултрастудени температури, атомите действат като една кохерентна супервълна. Тази кохерентност може да минимализира вътрешния вискозитет на плазмения лъч, позволявайки му да остане релативистичен по-дълго, без да се разпадне. Трудни проблеми? Много. Флиртувате с хоризонти сингулярности, затворени времеподобни криви. Синхротронно излъчване от заредени частици, нужна е активна компенсация. Декохерентност разрушава квантовия ред при покачване на енергията. Как да захраним това чудовище? Пенроуз. Открадната ротационна енергия от Кер. Система мащаб Дайсън. Кугелблиц. Черна дупка от уловена светлина, завъртяна за сцепление. Казимирови кухини за отрицателно налягане. Активация, бърза версия. Посейте кугелблица, завъртете го. Разположете казимирови ребра, инжектирайте кохерентна квантова течност, фазово заключете две опорни станции чрез ултрастабилно синхронизиране и квантови връзки. Проверете с бързи полети на дронове. Радиация, изкривяване, забавяне на времето. Ако всички са наред, изпратете пилотиран модул Хелиос, който се плъзга по спираловидната пътека като мънисто по релса. Възможно ли е днес? Не. Строг пясъчник за научна фантастика и смела теория. Абсолютно. И оттам започват най-добрите идеи.